И така, здравейте хора, днес сме безбратни. Ще отваряме такива кисели неща в този видеоклип. Това се казва се, стой да видя. Sour Patch. Да, Sour Patch Kids. И хора, днес ще отваряме само кисели неща. И това е първото. Не, дай това го оставим за накрая, защото съм чул, че са много кисели. Не са. Кисели са. Не, отваряй ги. Точно този вид. Добре, аре да извиним. Не са. Това не може да отвори. Хора, пишете долу в коментарите дали са кисели или не. Да, но ние ще разберем. Но нищо. Това не мога да отвори. Все пак ми е трудно, с чупена ръка съм, брат. Да, наистина, аз много забравих. Не мога. Аре, не ме копира. Как? Така. Не бе, аз си гледам езика, защото като направих така, видях нещо черно. Давай. Добре, аре. Чакай, ще взема ножица. Хора, ще ви го скипнеме. И така, хора, Алекс го отвори, дай сега да пробваме. Аз имам жълто, аз имам... Да видим вкус. Тук не пише. Добре, айде. Не ли лаба, но нищо. Аре, 3, 2, 1. Уникални. Уникални са. И сега? Ето не, аз казах, че е кисело, а то не е видео. И абонирайте се за част 2, ще отваряме още едни кисели неща. И чао от нас.